Здравейте! Аре, няма ли си идваш на София, бе? Аре, бе! Не, още малко, бе! Не, не, бе, майка! Много тъпо! Какво беше хубаво вчера в Царево? Оги 23 бяха много красиви. Да, много красиви. Аз много ги обичам така, когато съм много пияни. Оня ден подреждах този куфър и какво ще бъде това, като го отворя според теб? Според мен, така като го гледам, аз даже го и знам, ти си мислиш, че го знам. Не бе, да бе, ама... Това са стикери на Радомъка. Ама какви? Какви? Ами не са тия стикери стари, аз смисъл... Класическите, дето ги знаеш, кръглите. Да, това е друг стикер. Друг стикер? Да. Ей, това е стикер на Аляка сигурно. А? Да, бе. Това е от промоцията на Бич си Аляк. Тук има някакви коли и специален режим. И направихме саундчека. Добре, как се казваше диджея? Драго? Драго ли беше? Драго ли беше и си я правим диджея с диджей Драго? Диджей Драго беше... Диджея, диджей. Да си направим диджея. Диджей ли казах? Случва се. Случва се хората да грешат. Аз почвам всичко. Опа, Руди, оплик. Малко само. Ей, сега се връщаме на спа. Уху! Отиваме за джин и тоник. О, отиваме за джин и тоник и после... Защото... Защо? Защото няма да ни хапат комарите. Иначе имаше доста комари. Да, имаше доста комари. Апат ли? Да. Комари ме хапат, ма боли ме фара. Апата ме. Комари ме хапат, ма боли ме фара. Питаш ме за фаста. Яще ми Мики Мауса. Това е лошо. Това е Мики Маус, много сгърчен, бе. Гърчев? Мишка! Охо, хубава суфра. Хубава суфра. А, благодаря. Няма... Тя каже, бе, човек, всичко е сложено за вас. Атака, бе, хора. Салютна фамилия. Така, нова рецепта за гонене на комари, ако ние знаете, е пиеш джин с тоник, е най-добрия, как се казваше? Репелент. Репелент, да. Най-добрия е реп. Не мога да се пресня. Това е така, Асен е най-доброто за да не тапат комарите. Да, затова ние сега ще изпиеме тази бутилка джин преди сватбата, просто за да ни хапат комарите, не за друго. Не защото ни се пие или защото... Или защото по принцип пие. Като набият на сватбата да ни наболи. Да, и защото сме пияни. Така, джина е токс. Сега. Часа е... Добре дошли. Добре дошли. Няколко часа по-късно. Аз само ще покажа по бутилката до къде е стигнал. Три часа по-късно. То само аз и ти пием. Ми то само един час. Да, да. Дай тази чаша да я сипа малко и човек. Ами как да пия като бутилката е на другия край на шумен чак? Я да, супер. Да, сипа сега. 8.45. Има още много време. Имайте предвид. Все пак да мога да вървите. 8.45. По едно време там на лагера имаше още някакви ръгбисти от не знам откъде. И единия ни беше Авер, там се бяхме сдушили. Нали, гримирали сме, облекли сме с някакви неща, които аз приличам буквално на кремвир, в който е вкиснал, защото от всякъде се изливам. И той вика, абе, единия от нашите много се напил, ай, към се габаркаме с него. И отиваме и той му вика, брато, взели сме ти от Варна проститутка, платили сме, ти само трябва да употребиш. И то, нали? И той вика, айде, влизай. И аз само влизам в бунгалото. Той изпада в някаква нервна криза. Той се побърка. И почне да пищи и да бяга по плаца там. И аз съм с някакво сабо, защото нищо не може да ми влезе на крака. И хода след него и трога и тичам, нали, с сабото и го гоня. И към, чакай, мили, чакай. И... И той бяга и пищи. И оттам някакъв друг ръгбист решава, и той също пиян, решава, че аз наистина съм някакъв траверс от Варна, който иска да... А защо? Как го е решил? Не мога да разбера. И ми налетя на бой и просто беше грозна гледка, защото някакъв с къса пола травестит налага някакъв ръгбист. Да. Виж как казва, нали, индиректно, че той го е бил. Не, аз го бих, защото на следващия ден баща му дойде да го прибира. Боли, благодаря ти много да си жив и здрав. Това е Наздраве. Земляка, който ме подкрепя. А, така, разбира се. Аз съм никой. Наздраве. Роди, ти тук ли беше? Здраве, приятели. Асен Разцветников, ако обичаш. Нямам какво да направя. Има биричка, искаш ли? Не, стига, една бира съм пил. Нали трябва после да шофирам. Ти купя. Не, благодаря. Много тъпо опитах се да го напия, не можах. Аз се ръпих.
Аз днес съм шофьор. Вчера на рибения фест. Щях да се напия, но тази вечер ще ги пазя. Още няколко часа по-късно. Вече няма. На китарата, Васко Жабата, той ще пее, драги гости, само за вас. Баре си, ако не го изпем на тази сватба, не знам кога ще го изпем. Тара-дара-да-та-тара. Яма си моя малка, ще танцувам. Ще игра. Че, имам капачка в джоба. Трябва ми се вижда цялото тела. Аз му вдох и си го сложа тук отгоре. На китарата, Васко Жабата. Вие не знаете, но ние получихме нови тениски, които... Спонсора. Да, имаме си спонсор на групата. Аз получих пепел от рози и червена. Къде са Мария да си ги взема? Откъде да знам, бе? Ми те бяха в стаята. Ами значи са в стаята. Але, как шо? Да вляза сега? В другата стая. Аз съм облечен. Да, ще ти хареса, защото имаш тампа от зад. Абе, ти нормален ли си, бе? Не. Тая не. На Кукушев има... Белите гащи си бил. Него е Ники Маус. Бели гащи, пасту. С тия гащи в Бургас на Тим Бум Феста, понеже седнах върху разлята мента и се наложи да пея по-бански. Оп, ето е тениската. Опа, я да видим. О, добре, Дули, тази тениска на колко е години? На колко е години? 14. Да. Не, тази тениска... Значи, като я гледам тази тениска... Искам само да ви покажа бутилката последно. Ето това е бутилката джин. Абе, днес много слабо представяне според мен. Чакай бе, що го хабиш бе? Няма. Така се подготвяме. Чакай, кои са ние да ходим на участие на пияници? Не отиваме на участие на пияници, хората. Отиваме на сватба. Щом отиваме на сватба, че хората там са пияни. Значи отиваме на участие на пияници. И сме? Пянки. Да тръгваме, че хората се ожениха вече. Първата брачна нощ ще дойде. Да, ние още не сме отишли. Банка. Добре, там каквото му викаш. Да, няма значение, но след като не можахме вече да чакаме Дули, защото той се върна за 8-ми път за нещо, ние тръгнахме, пък той ако дойде, той е сега. Сватбата и без него се е състояла. Деца вика, хората са пияни, няма. Тя и първата брачна нощ без него ще се състои, така или иначе. Е, всъщност надяваме се, защото това ще означава, че не са добре нещата в това семейство. Или че са много добре. Да, в крайна сметка. Кои сме ние да ги съдим? Пак ще кажа, този влог се снима от около един месец. В момента, според мен, има около 3 часа материал. Викаш да му цепиш, Петър. Кой е? Адам! Съжалявам, не ви познаваме. Как не ме познавате? Нямаме GoPro. Как нямате GoPro, бе? Виж някъде по масата, бе. Майко, трябва да се върнем. Еми, върни се, нали няма ти отнеме повече от една минута? Няма и отнеме повече от 15 минути, ама ще няма идея. Ами, не знам, после прегледай материала. И ако видиш, че някакви двама нещастници са се снимали и са говорили за тебе някакви неща, може би е останало в нас. Так се върна да видя дали съм забрал. Пробай. Или после това обаждане, ако го има на видео, може да е останало също в нас. Ама не се знае. Не рискувай. Тогава видеото продължава с тен. Така, вече 23,10 мега бахър, мега студено, настръхнаха ми зърната. И това е пиян човек го казва. Да, ние вече сме на една бутилка... Жин. Ние, разбирайте те. Ей, копеле, вижте, това го снимам. Нека като пресичаш. Като пресичам. Че нещо може да те блъсне. И той го блъска. Виж какво става, човек. Как се кажеш това? Това е такова, бе, човек. Това е... Чакай, след малко... След няколко дена ще играем представление, аз знам това. Това е... Само ти кажа, със Асен решихме, с
след участието, каквото и да се случи на участието, отиваме на това влакче и ще се возим. А на това? Не. Аз съм за. Ако се возите на това, аз няма да се кача категорично. Добре, няма да се качиш да ни снимаш. Не. Ще ви снимам. Е, така и си викам, е, онова повръщащата е Руди, това е Руди. И така. Що бе, гей, как крещят хората? Сигурно е хубаво. Аз съм щастие. Не, бяга от тука, не мога. Добре, ама на влакчето се съгласи. Е, добре, може, ама... Да. Не мога баш да гарантирам. Ще пробвам. Ще ходим ли? На влакчето се качи. Айде, отивам. Айде, отивам. Отиваме тук да пеем на хората на сватбата и по-ще един кой стане. През цеци тия хора ги викат да им пеят на сватбата, погледни. За нас е доволство. Как сте? Хубаво да чакам, ай на здраве. Много се радваме, че сме тук. Чакай да кажа, ясно. Както виждате. Също много любов ви пожелаваме, сте живи и здрави. И не знам дали сте го правили до сега, обаче аз порежен предстои скоро да го направя това нещо. Ще ми е много готино, ако е така да стана до жена си. И всички ми викат горчиво, горчиво, горчиво. На здраве, на здраве, на здраве. Един, два, шоу, два, три, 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 четири, блоки и четири, пет, кили. Един, два, шота, две, три, кили, три, четири, блоки и четири, пет, кили. Първо сме доста емоционални, защото бяхме на такава сватба, на която ти си иска просто да си част от нея, без значение дали си младоженец, булка, кума, баба. Бабата колко беше яка. Дори бабата беше прекрасна, тя дойде и след като изслуша всичките песни на Ръда Мъка, каза: ние едно време давахме на децата мента против болки в корема. И мента съм булка. И пиня колада. Това дойде от дядото, който нещо каза текила за не знам какво. Беше просто прекрасно. Дядото беше също много як. Е, много любов за младоженците, за Стоян и за Лили. Да се обичат много, да продължат да тия хора, деца около тях, да продължат да бъдат около тях, защото бяха много яки хора. Много благодарим на всички, които бяха на тази сватба. Много благодарим за тая емоция, която ни дадохте, защото ние за това го правим. За такива хора като вас. Наистина съществува Ръда Мъка и много се радваме, че е така се случва това нещо. Искам да кажа само, че в момента тече паркинга и сега колкото повече говорим, толкова повече аз ще плата за паркинг. Затова абонирайте се за този канал. За да имам аз пари за паркинг. Абонирайте се за канала Ръда Мъка и очаквайте следващите влогове и така. А между другото имаме и Patreon. А има и Patreon. Аз имам и банкова сметка. Аз си направим OnlyFans. Казва се Какво ще правим в нашия OnlyFans?